Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешното видео. Не знам колко от вас помнят, но в последното ревю казах, че ни очаква още един доста интересен продукт. Та става дума за бежичните слушалки на Logitech G733. А преди да започнем с анбоксинга, характеристиките, тестове и оценката, не забравяйте, че ако искате още подобни ревюта, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо друго, което веднага забелязвам отзад на кутията е, че слушалките са RGB. Аз знам колко от вас обичат да имат някаква цветна дискотека около тях, така че тия слушалки може да са бонус. Преди изобщо да сме ги отворили, тук имаме едно опътване как може да ги използваме. Първо имаме едно USB, което предполагаме с Bluetooth за слушалките, или там с каквото се свързва. Имаме бутонче за включване и изключване, имаме софтуер, зарядно, мют бутон, може да си ги регулираме и някакво странично регулиране, което сега ще го видя. От много, ама наистина много дълго време не съм използвал такива слушалки с големи наушници, така че представям си колко странно ще изглеждам. Кога всъщност е било последното ревю, което съм направил на такива големи слушалки? Може да ми напишете долу в коментарите, защото аз не помня честно. Keep playing! Добре, кутийке, ще продължа да играя. Дизайнът на кутията обаче също е доста готин. Така, тук имаме кабелът за зареждане. Това е микрофона на слушалките. И USB-то. Кефи ме как са направили логото на Logitech върху тази флашка. Така, и това е от тази малка кутийка. Опала, ето ги слушалките. Тук имаме опътване, което разбира се на мен не ми трябва. Но все пак да го покажа къде стои вътре в кутията. Така, тук оставяме само микрофона и флашката. Ух! Мале! Лентата обаче е брутална. Лилаво с розово. За да не се бъркате, коя е лявата и дясната, вътре в наушниците имате left и right. Така. Друго, което ми направи впечатление е, че копчетата са отзад на слушалките, а не стоят отпред. И реално ще изглеждам ето така. Я да видя как ще изглеждам на камерата на компютъра, че ми е интересно. Оле-ле, майко, колко странно изглеждам. Аз имам малки ушички и с такива големи слушалки съм направил като някакъв космонавт. Така, да включим слушалките и да видим дали имат батерия. О, да! И в момента са на рейнбоу режим. Буквално подсветката им се прилива. И тъй като в момента е светло и камерата не засича хубаво цветовете, нека изгасим лампата, за да видите малко по-добре. Изглежда супер яко. Така. Веднага след мушкането на флашката в компютъра, слушалките бяха разпознати. И сега искам да чуя качеството на аудиото. Бас е много як. Буквално това е като масажор за ушите ми. Обаче веднага мога да кажа кое лично за мен не би било яко. Тези слушалки са много шумоизолиращи. Буквално не си чувам гласа. Което значи, че ако снимам клип с тези слушалки и както обичам да говоря малко по-високо, със сигурност ще крещя през цялото време. Не чувам абсолютно никакъв страничен шум, дори гласа си, както казах. Баса им направо масажира главата ми, а звука е много добър. Я дайте да ги увелича повече. Сега на дропа на песента ще чуете.
момента чувате аудиото на една педия от камерата. За бежични слушалки, това е уникално. Още не съм разгледал характеристиките им, но не мисля, че ме интересуват, защото само с първото слагане съм доволен. Време е за дропа на песента и малко масаж на главата ми. Искам да направя още едно единствено нещо преди да преминем към информативната част на слушалките. И това е да тестваме микрофонът им. Мушкаме го. По принцип той се огъва, но аз лично адски много мразя да огъвам микрофони. Така че ще си го държа ето така напред. Слагам слушалките. След което трябва да включа OBS-а. Все пак да може и вие да чуете микрофона. След което слагаме на слушалки. Трябва да го пусна от някъде, предполагам. Нещо дръмна. Аха! Ето, че вече работи. Реално с този тук бутон най-отгоре може да включвате и изключвате микрофона. Отдолу си имате скрол, с който увеличавате звука и бутона за включване и изключване, а ето тук е жака и за зареждане. Така, слагаме слушалките, след което пускаме един запис. И ето, че в момента ме чувате от микрофона на слушалките. На първо слушане забелязахте колко по-различно звучи от микрофона на камерата, от микрофона, който ползвам на компютъра. И като цяло е нормално, когато чувате човек от друг микрофон за първи път, да ви звучи малко странно. Тъй като обаче аз не съм свалил софтуера на слушалките, а той помага адски много за дооправянето на качеството на микрофона, е време да го свалим. А софтуера се казва Logitech G-Hub. Има го както за Windows, така и за Mac. За хората, които ползват Logitech продукти, със сигурност той ме доста познат, защото така като гледам, той служи за клавиатури, за мишки, за слушалки, за падове и за какво ли още не. Ако сте свързали слушалките докато сте инсталирали софтуера, веднага след като го включите ще ви излезе и едно кратко интро за тях. Така, да видим какво представлява. Благодарение на напредналите технологии слушалките разполагат с виртуален surround sound. И освен това може напълно да ги кастомизираме, което е брутално и може да си ги настроите така, че да чувате каквито и да желаете детайли. След което нещо, което коментирах за микрофона. Благодарение на Blue Voice може да го настройваме по какъвто и начин си пожелаем. А аз със сигурност искам да го променя. Така че след малко ще направим още един тест и да видим какво сме направили. И благодарение на LightSync RGB технологията можем да ги кастомизираме по какъвто начин пожелаем. А сега да започваме партито. Охо! Това нещо засича дори камерата ми? Нямах никаква представа. Както и да е, камерата в момента не е важна, а първото нещо, което виждам на слушалките е, че това приложение ми показва с колко батерия разполагат. Така, когато цъкнем на тях, можем да контролираме басовете, като в момента сме на 0, а тъй като аз обичам басове, искам да ги включа на макс и да видя това нещо как ще звучи. В момента няма абсолютно никакъв бас. Мале, няма да си представа каква разлика има в звука с бас и в звука без бас. Имаме опция за требъл, която като увелича ми помага да чуя повече ниски тонове, а като го намаля го чувам по-заглушено и по-тежко. Един вид си представете да включа силна музика, да затворя вратата и да я слушам отвън. А като го увелича на макс, съм все едно точно до колоните. Така го обяснявам, защото нито аз съм много запознат с аудиотехниката, нито предполагам повечето от вас. Може да контролирате много неща. Искате малко по-напреднали настройки, си активирате ето това. И от тук имате няколко подготвени филтъра, които може да активирате. Това са класическите, имаме Bass Boost, имаме Cinematic, за комуникация, това е без никакви настройки, имате за FPS игри и за MOBA игри. А това трябва да го тествам на CS задължително. Така, нека го изключим той за момента и да се прехвърлим към микрофона. И е време да включа Blue Voice. Имаме за радио, имаме за запис. 1 и 2.
което по принцип трябва да бъде точно за ето това, което правя в момента. Така че след 3, 2, 1... Минаваме към микрофона на слушалките. И наистина се надявам сега да звучат по-добре от преди. Това е и втората опция за Broadcaster. След което имаме за радио, за FM Station. Това е настройка, която е идеална за мен. За хора с висок глас. Така че надявам се в момента да звучи идеално. А пък това е за висок глас, само че да се чува меко. След което имаме за тих глас и би трябвало това да подсилва микрофона. И за тих глас, който да се чува по-меко. Като разбира се, ако ви се занимава, може да си правите каквито пожелаете персонални настройки. След което имате опции за различни макрота и команди, които може да направите. И на последно място е подсветката. Като имате ето тази опция, имате дишащ ефект. Като най-добре ма е това да ви го покажа на тъмно. След което имам опция така, че те да работят само на звуци. Така трябва да изберем някакви различни цветове. Да речем лилаво, червено, бяло, ето така. Можем да добавим още. Това зависи от това каква музика слушате и колко по-динамична е тя. Колкото повече високи и ниски тонове има слушалките ви, толкова по-бързо ще сменят цветовете си. Или пък друга опция е, че може да го направите да си сменят цветовете само на басове и други подобни. Това е много яко. И ако продължа така да ползвам слушалките, ми пише, че животът им ще продължи още 9 часа. Или пък нещо, което аз бих използвал и това е само един цвят. Ето така да речем. Или другото, което е мен розовото също ме кефи, например. Ето така. Само, че това е толкова ярко розово, че камерата го вижда като бяло почти. И разбира се, един голям бонус за слушалките е, че тежат 278 грама, което ги прави изключително леки. На мен лично тези слушалки са ми изключително комфортни. Единственото, което е, че не мога да се приема просто с наушници и не се харесвам така. Освен това, нещо, което забелязах съвсем случайно е, че може да разберете колко батерия остават на слушалките, като натиснете бутона за изключване и той има гласова команда. Battery 40%. Да, разбрахме, че имаме 40% батерия оставащи на слушалките, което е готино. Та, разбрахме абсолютно всичко за слушалките. Време е сега да ви споделя какво мисля аз за тях. Първо нещо, което е дизайнът им, изключително много ми допада. След дизайна веднага идва и въпрос с удобството, дали са удобни. Да, изключително удобни са, поне на мен. Ако вие ползвате такива или някой ваш приятел разполага с такива, може да го накарате да ги пробвате и ще разберете сами. Като за сила и качество на звука съм окей. В смисъл, не знам какво повече може да се желае. Когато става дума обаче за микрофона, тук останах леко разочарован. Не знам какво мислите вие по въпроса, но мен лично не ми допада много-много. Да, наистина има доста настройки, но просто може би не съм свикнал да чувам гласа си по този начин или не знам. Но все пак това е микрофон на слушалки, така че и не се очаква той да бъде толкова впечатляващ. И да, това е абсолютно всичко, което мога да кажа. Надявам се да сте доволни от клипа и да ви е било интересно. Ако е така, искате още подобни през следващата година, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, както и линк към слушалките ще може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!